не е станало нещо такова, че да имаме чак толкова много различни мнения. Мнението е едно. По принцип, да, а това е вече изтъркано. Ние, особено старите футболисти, да казваме, е, едно време какви дербите имаше, сега те нищо не играят, вече не върви. Такива са дербитата, това е, каквото играят, това е българския футбол. Неприятното ми направи друго впечатление, дадох след матча радостта в съблекалната на Левски и пееха само Левски, само Левски. Обаче пееха 4-5 играчи, защото само толкова са българите. Знаем Другото беха български. масажисти, шофьори, домакини, обслужващи, обкръжаващите ги лица, които не са футболисти. Треньори, някои помощници, треньора на вратарите, поне е българин, видях, че и той пееше. Чужденците, нали, подскачаха, ама кой знае, кой не знае. Това е разликата, една от разликите между едно време и сега. Поне едно време искрено се радваха в съблекалната, примерно 20-30 човека футболисти. Сега е по-различно. Иначе дербито очаквано. Аз очаквах да завърши дори 0 на 0, но грешка, една грешка, която, нали, Която във предвиди футбола, Валери Божинов. да, въпреки че тук аз не бих винил вратаря, аз се обвинявам защитника, ЦСКА, но пък от друга страна, така, поглед на матча, се показва, че победата на Левски в никакъв случай не е незаслужена. Рутинна. При това състояние на отборите, при това показване на терена, нормално. ЦСКА ме изненадаха, че играха слабо. Даже бих казал много слабо. И това могат тези отбори, това играят. На какво се дължи? Те, ако бяха много добри отбори, щяха да са в Лига Европа. Ако да не казвам, нали, Шампионска лига. Лудогорец е по-добър отбор от двата, определено. По-класни играчи, по-малко българи. Това е. Такава е историята при нас. Двата гранда, Левски, ЦСКА, от време оно. Сега в последно време се появи Лудогорец. Този проект работи добре. Затова говорят успехите. Сега, може да ни е мъчно, че не играят българи, но такава е реалността. Явно няма толкова добри българи, за да постигне тези успехи. Постига ги с чужденци. Но пък има една разлика, че в Лудогорец взимат класни чужденци. Нали, не всички. Нормално е. Трансферите се правят грешки. Не можеш да прецениш всеки играч как ще дойде, как ще започне. Но там са класни. Как ще се Класни. адаптира? Да, класни чужденци са, наистина. Квото и да си говориме, те явно са. Нямам представа какви трансферни суми се плащат, но явно се плащат, тъй като се вижда, че са добри футболисти. Докато в ЦСКА и Левски има тук-таме изскочи някой класен футболист, визирам Каранга, визирам Обертан и някой друг, но според мен е на доста по-низко качество са от Лудогорец. И затова това е реалността, това са резултатите. Като не върви някъде в един отбор нещата такива, каквито са очакванията, първо си отива треньора, след това вече се вземат и други мерки. Така е било и преди, но преди нямаше такова нашествие на чужденци, говоря и треньори, и футболисти, имаше по-голямо търпение към треньорите. Треньорите имаха по-голям авторитет. Сега вече няма никакво търпение към треньорите българи. Сега всеки говори, ако бил българин на местото на Делио Роси, ако бил българин на местото на Еди кой си, на Еди какво си, но наистина нямаме търпение. Особено ръководителите, като че ли имат респект на чуждо име, а не на българското, което лично за мене не е правилно, даже малко ме е яд, нали? Но така е, така са нещата. Това са реалностите. Да, реалността е такава. Аз детайлности за играта и за състоянието не трябва да влизам, особено не искам да давам и характеристика на треньорите, но по принцип от време оно се знае, че едно дерби е равностойно не на 3, а на 6 точки, тъй като ти прибягваш 3 точки, а противникът ти не, които те евентуално можел да вземе. Сега Левски с това дерби компенсира някои други матчове, които си позволи лукса да загуби точки от по-непретенциозни отбори. Но наистина, ако не взимаш дербитата, нямаш шанс. Не мисля, че някой отбор може да стане шампион, ако не взима дербитата. Така че това не говори добре за ЦСКА. ЦСКА, колкото дербита играха, нито едно не взеха.